Здравейте, аз съм и както виждате, в момента се намираме в Holy Boost. Не забравяйте, че можете да използвате и моят промокод Шарохек, за да вземете безплатни 50 цента. Така, а сега е време да започнем да отваряме котийки. Ще отворя 5 AVP котийки наведнъж и да видим дали ще имаме късмет този път. Предния път извадих едни доста яки скинчета, някои ги продадох, други си ги оставих, а сега спечелих единствено един Electric 5, а другите ще ги продам. Да късмета си още веднъж с този АВП кейс. Бум! Драгон Лоре! Защо? Сад фейс. Ами нека пробваме трети път за щастие. Бе. Това беше излишно. Ще пробвам War кейса, който е 100 доларов и както виждате имаме доста лорчета, но имаме и доста шитни. Естествено, шанса за лор е доста малък, но не е невъзможно, така че виждате последните дропове, били са само шит скинове. Оу, има и едно лорче. Ами, да се радявам, че и на мен ще ми се падне, бе. Но, като знам какъв късмет имам, ще отира на някакъв траш. Оу. Не знам колко е траш, сега ще видим. 68, добре, ще го продам и ще въртна още веднъж. Хайде, искам да видя жълто. Оу. А, колко близо бях. Нека бъде трети път, за щастие, то Кордал парите ще ми свършат на половината. Хайде, хайде, хайде. Хайде, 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 хайде. Защо? Нека пробваме два Summer Boosta. Тук имаме отново Dragon War и се надявам този път да се падне. Плиз И. И. Bloodsport и Mecha Industries. Окей, продавам. От вторият път ще ми се падне Асимов и Desolate Space и двата са трашчета. Като за финал за CS котиките ще отворя един последен лор и просто ще запазя предмета, който ще ми се падна от него. Така че да видим, ще имаме ли късмет и... Nope. А, освен това не забравяйте, че може да въртите и Безплатни кейсчета, но тук шанса да спечелите нещо е доста малък Както виждате 1 цент, е, ще си го запазя Освен това имате и weekly квест, който може да изпълнявате Естествено имате награда, която е от 5 долара ако изпълните всичките тези квестчета Виждате, трябва да депозите 5 долара Имате daily free, трябва да го въртнете 3 пъти за седмицата а, след това да отворите вашите къстъм кейсове и да направите 3 къстъм кейса така че няма нищо сложно и може да спечелите 5 долара а сега ще мина направо като изтребител през хизи кейсчетата отварям 5 по 20 точно 100 и да видим запазвам абсолютно всичко което ми се падне освен ако не се повтаря така ето веднага виждам бекпек който се повтаря този бекпек обаче е скъп така че продавам го, запазвам останалите и ще се върна да отворя още един. За колко? За 30 имаме ли за 30? Не. Тогава ще отворим 3. Ето такива. От един предмет отиваме на 3 предмета. И. Тук имаме американски ръкавици, някакъв скъл и грозна пушка. Единствено тя е грозна, другите са яки предмети. Сега преминаваме към последната игра, която е PUBG. И смятам направо да си похапна с един кейс, който е Chicken Dinner. Така. Стискаме палци. Последните дропове са били тези. Често казвам аз на да PUBG скиновете. Не ги знам цените, понеже те са много шантави. Първо, че ми се падна пола. Второ, че... Таз пла много скъпа, бе! Мали! Типично за женски дрехи. На нищо не приличат, ама мега скъпи. Как мислите вие? Така е. Спечелих най-много от хизито с едно ролване. Е, това е късмет. Когато имаш, го имаш. Когато го нямаш, каквото и да правиш, няма да го имаш. Хората, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Ако така го хресте, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бъде че Бай-бай! Е